Във втория ден на Възкресение гледате Здравей България. Светли понеделник е днес. Точно така. Отиваме отново в Бачковския манастир, където в началото на светлата седмица, заедно с Мария Милкова, ще проследим литийното шествие, чудотворната икона на Света Богородица. Това, което се случва всяка година там, събира хиляди миряни. Мария Милкова също. Добро утро отново. Здравейте, трудно ви е да ви чувам, но мисля, че вече виждате какво се случва. Иконата вече е изнесена от манастира и тръгва по своя път, носена от десетки хора, които се молят най-вече за изцеление и за здраве. Не само за себе си, но и за всички нас. Това споделиха пред мен преди малко. Около 4 км ще изминат всички тези хора, наистина стотици са, през планината, за да стигнат до местността Кловията. Легендата разказва, че там през 1604 година иконата е била намерена от две овчарчета, а самата тя е била скрита от монаси по време на турското робство, след като турците ограбват и опожаряват манастира. Тя оцелява, т.е. тя се съхранява в пещера в местността Кловията и през 1604 година отново се връща в манастира. Вярва се, че тази икона носи благоденствие не само за манастира, но и за целият регион. Може да видите хората, които я носят през цялото време, през тези 4 км. Се сменят всъщност хората, които подават рамо, за да се докоснат до нея и да я носят пеша през цялото време. Може в момента все пак да попитаме. Здравейте! Защо се включихте в носенето на иконата? Ами, защото се надявам иконата практически да изтегли цялата моята отрицателна енергия и да остане само положителното, само хубавото. Защото тя, когато си вярваш, тя помага, тя лекува, тя изтегли лошото от теб. Това ли е тайната да вярваме? Ами, това е единствената тайна да вярваме, да можем да се надяваме на хубаво. Дали на изцеление, на добри, там, добра работа, успех в работата. Така, тук е един човек, който за поредна година се носи иконата. За коя поредна година? Да благодарен Бог, че тази година съм пак тук. За коя година сте тук? От 20. Повече от 20 години? Да, да, неизменно. За какво ще се помолите? По принцип се моля за... Задръж, момент. По-болно, по-болно. Дай, леко. Извинете. По принцип се моля за здраве и дълъг живот. Ама аз идвам тук да благодаря на иконата, не само... Защо и благодарите? При 20 години претърпях инцидент. И тя ми помогна и ме вкара първия път. По принцип тази икона е иконата на спасението. Те самите монаси се е спасили, като я укриват. Двете овчарчета са видели светлината. Да види човек светлината, трябва да навлезне в религията. Виждате, пътя не е лесен. Така и в живота. Човек да види светлината, трябва да живее праведен живот. Аз идвам с пост, 20 години пост. Чувате, всъщност пътя не е лесен, по който и ние тръгваме, както и самия живот. Както казах, 4 км ще вървим. Може да видите колко хора са зад иконата. Шествието, т.е. краят на шествието в момента не се вижда. Иначе, какво може да кажем още за самата икона? Тя е дарена на манастира през 14 век от двама грузински монаси Атанаси и Октамир. Вярва се, че тя е извор на чудеса точно в този ден, на втория ден от Великден. Затова всъщност и всички тези хора идват точно днес. А този ритуал, на който ставате свидетели в момента, е най-стария църковен ритуал у нас и е на повече от 400 години.
В местността Кловията, към която са се насочили всички хора, всъщност в момента има църква и аязмо. Там е и целта на това шествие. Малко по-късно след обяд, към 17 часа, иконата отново ще бъде върната в манастира. С колеги коментираме през останалото време, понеже днес е труден достъп и до иконата по време на самото шествие. В самата църква в манастира се стои иконата, нали така? През останалото време на годината. Извинявай, Вики, наистина ми е трудно да чувам. Може ли да повториш въпроса? Дали чудотворната икона през останалото време... Да, през останалото време от годината иконата стои в църквата, но може би едно от най-важните неща, които трябва да отбележа, че иконата, която виждате зад мен върху раменете на тези хора, е копието на оригинала. Оригинала се намира в църквата и стои отдясно на входа. Там е, защото легендата разказва, че монах е сънувал как Богородица му се явява и казва къде да бъде иконата. Но ценна, претърпя реставрация, е твърде рисковано да бъде изнасяна по целия този път, който виждате е стръмен, да. Дори се задъхвам. Затова в момента се изнася копието, но хората в манастира монасите казват, че то има същите целебни способности, както и самия оригинал. Трябва и почивка и за репортера. Майка. Полага се. Мария Милкова, нагоре е пътя. Задъха се, така че глътка въздух и за нея. Още повече, че пред оригиналната чудотворната икона, която се намира вътре в храма, в центъра на Бачковския манастир, са разположени, си виждал със сигурност, Вики, много предмети, които вярващите оставят там с цел да получат молитва, да получат лечение, да получат помощ по-късно и изцеление.